Не бе, от това го надигни. Само да въжето, така няма да мине, само да кажа едно да отпере нека. Чакай. Аз въжето гледам сега да не ми отпере главата. Дай се, бе! Ще не връщай ги от сега. Абе, някой се мали пукат това тонка си. Та трябваше го снимаш. Не. Там може да ти излезе късмета. Стане малко голям. Това ще снимаш ли? Дръсте здраво обаче! Ала ги виж, Мани го, ние ще снимаме. колко пари е допълнително на себе? 20 към 30 лева е... Ha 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 ha!